Виждаме, вече са готови да излязат на ринга и финалистите в категория до 69 кг при мъжете. Това е девети финал от общо 13 в ефира на B1B Sport TV, 72-то издание на международния турнир по бокс за Купа Странджа в зала София. Червения гъл Бобо Усман Батуров от Узбекистан, срещу него в синия украинеца Елхени Барабанов. Така надяваме се да ни поднесат зрелищен спектакъл, когато се срещат Украина и Узбекистан. Узбекистан се по-често вече е споменавано като име сред финалистите на Купа Странджа, надявам се и не само там. Как се стигна до този сблъсък? При 69 кг-овите на полуфиналите Бобо Усман Батуров от Узбекистан победи индиеца Боран Авен с 5 на 0 сирийски гласа, а Охени Барабанов надигра с 4 на 1 молдовеца Дмитрий Галагот, който пък преди това на четвъртфиналите отстрани нашия Венсан Киркоров с 5 на 0 сирийски гласа. Като гледах играта на молдовеца, наистина се чудих как е надиграл нашето момче, но такива са реалностите в момента. Така, финал в категория до 69 кг Узбекистан срещу Украина. До момента вървим в прекрасен ритъм. 4 златни, 2 бронзови медала и още един бронзов от Петър Белберов, който няма да излее на ринга, тъй като снощи се контузи доста нелепо, скащане на бицепса на дясната ръка. Така че до момента България от 8 финалисти има 4 златни и 3 бронзови отличия. Остава да видим как ще окомплектова нашето представяне Радослав Пантелеев в предпоследния матч в днешната програма срещу арменеца Нарек Манасян. Тук виждате здрав клинч между Батуров и Барабанов. По-висок е узбекистанеца, но пък украинеца малко по-нисък, но много компактен, събран. Сега и съдята можеше да пострада при излизането от клинча. Последна минута на този първи рунд. Доста по звучен е узбекистанеца при атаките си и той обича да ги озвучава. Както гледам, въобще не трогва Барабанов от Украина. Щаба молодец, но за кой точно се отнася, тъй като би могло и узбекистанците да дават указания на руски, както и украинците. Равностоен първи рунд. Вы попробуйте, вы
потом расположилась, как кинет, на выходе вот ты мог. Он тебя сразу стрекает через метр. Начало на втория рунд. Как започва само узбекистанеца в тази финална среща в категория до 69 кг? Бобо Усман Батуров в синьо от Узбекистан срещу украинеца с Елхени Барабанов в синия ъгъл. Вихрено начало за Батуров. Неговите атаки обикновено са по-звучни, отколкото такива, които стигат до целта. Няма напоследък е станало модерно, когато атакуваш и да викаш, да подплащаваш с викове своите удари, както бе в тениса поне до момента. Предимно от републиките, от Узбекистан и от Казахстан го използват. Но що ми върши работа? Сега успя да пласира един хубав десен в главата на Барабанов. Малко по-активен е Бобо Усман Батуров през втората част. Украинеца за сега по-предпазлив. Явно може би пази силите си за финалния трети рунд. Не знам какви са указанията на тренерския щаб. Тук отново захват от борбата видяхме. Хубав ляв прав на Барабанов. Попадна в главата. Сега обаче се завъртя той и ще получи забележка. Ето една хубава размяна. Тук на двамата мисля, че по-добре от нея излезе украинеца. Последни секунди на този втори рунд. От умората отново виждаме, стигат до клинчове. Така, сега кратък отдих и финални 3 минути. Са запазили за десерт двамата състезатели. Имат някакъв резерв от физически сили. Така като гледам, започва от още самото начало с клинч. Бобо Усман Батуров повече вика, отколкото атакува. Ху
Хубава атака на Барабанов. Много хубав десен прав. Подплатени с ляв. Тук отново добре. Още веднъж хубаво начало за украинеца. Според мен той е по-техничният боксер. Може би не показва целия си потенциал. Се е доста леко украинеца. Виждаме сега как го е понатиснал малко Батуров. Минута и половина до края на този финал в категория до 69 кг. Силова битка между двамата. Се надъхва така Бабо Осман Батуров с тези викове. Последни секунди вече. Мисля, че тук кой каквото е запазил, трябва да го покаже и да го изразходва. Отново хубаво попадение точно в главата на Барабанов. Последни 30 секунди, не знам какво ще решат съдиите, но поне моите така скромни предпочитания са на страната на украинеца. Макар и с малко заслужава да стане победител в тази категория. Тази среща. Поздравяват се двамата. Така скромно, никой от двата щаба не вдига ръце. Да видим какво ще е решението. Съчетите решават 5 на 0 съдийски гласа за Бабо Осман Батуров. Явно виковите се свърши работата. 30 на 27 дори имаше трима от съдите около ринга. Не е доволен Барабанов. Но победител в тази категория до 69 кг. Бабо Осман Батуров от Узбекистан.